Измама ли е Best Secret? Best Secret е онлайн магазин, предлагащ продукти на марки като Adidas, Nike, Karl Lagerfeld, Guess, Michael Kors, но също така и на по-луксозни, като Balenciaga, Dolce Gabbana и Alexander McQueen. И както виждате, намаленията са огромни. Знам, звучи като измама, но не е. Best Secret е основана през 2007 година като дъщерна компания на Шустерман от Боренщайн, които имат физически магазини в Австрия и Германия, но едва сега набира популярност в България. Къде е уловката? За да пазарувате от онлайн или дори от физическите им магазини, трябва да бъдете член на Best Secret. Член се става, когато някой вече членуващ ви изпрати линк с покана. Оставам моя долу в описанието. Ако имаш профил, остави своята покана в коментарите, а ако нямаш, какво чакаш? Възползвай се! В следващото видео ще ви покажа какво печели всеки потребител за хората, които кани, как да трупаме точки и какви са плюсовете на Best Secret VIP Club.